утро от влог 1. Така ни личи колко сме изморени и колко рано сме станали. В момента ще закусваме. Веселин, какво ще закусваш? Боза с баничка с сирене. Най-българското нещо. Ще се правя на инфлуенсър, ще тагна баничката и бозата отдолу. Мястото, през което минаваме е прекрасно. Минаваме през Сърница. И тук слушаме Николина Чикърдакова. Ето също стои локацията, за която не сме ви казали. Хаха, искахме да ви изненадаме. Пристигаме в Велинград и ще посетим хотел Арте, където ще отседнем за 3 дни. Най-красивата жена. Бе, пристигнали? Защо втори? Втория. Добре, скачам на четвъртия. Надявам се да е уютно, просторно, светло и да има голям балкон. Нека да видим. Може да изкарате, но?